Целта на реформата за марките е да улесни регистрацията и управлението на марки в целия Европейски съюз. Реформата ще допринесе за правната сигурност и предвидимост, като намали различията между националните и европейска система за закрила. Влиянието ѝ върху националната система за марки е следното. На първо място улеснява регистрацията и управлението на марки с премахването за изискването за графично представяне на марката. На второ място ускорява процедурата по регистрация, като се съкращават сроковете за провеждането ѝ. Една от ключовите промени, въведени с новите законодателни актове на Европейския съюз в областта на марката на Съюза, е премахването на изискването за графично представяне от определението за марки на Европейския съюз и национални марки. Чрез нея се създава възможност за приемането на нови видове марки. Вече можете да подавате марки във формати, които преди не са били предвидени от националните или регионални системи. Тази промяна ще направи представянето на някои вече допустими видове марки по-лесно и по-точно. Например, ако искате да подадете заявка за регистрация на мултимедийна марка, ще трябва да подадете видеофайл MP4. При звуковите марки пък ще се изисква представянето на аудиофайл. Едно от важните изменения е, че като заявител ще ви бъде отказана регистрация на марка, която се състои от формата или от друга характеристика на стоката или услугата. Пример за това може да бъде, ако произвеждате автомобили и искате да регистрирате звука на автомобилен двигател като търговска марка. Такава марка не може да бъде регистрирана, тъй като е характеристика на стоката. Друг пример е триизмерна марка, която описва част от функционалността на предмета. Представете си, например, такава марка, която представлява част от конструктор. Тя не може да бъде регистрирана, защото нейното изображение всъщност описва стоката или услугата, за която ще се използва. На следващо място си представете, че искате да регистрирате марка, която включва в себе си наименование на сорт растение. Тя ще бъде отказана, тъй като за сортовете растения е предвидена друг вид правна закрила. Бяха направени няколко важни промени във връзка с отказа или недействителността. Регистрацията на марка може да бъде отказана, ако по-ранна марка се ползва с известност. Това е така, защото използването на по-късна идентична или сходна марка може да доведе до несправедливо предимство. Важно е да знаете, че като заявители не бихте могли да се възползвате от известността на вече наложили се на пазара марки, макар и те да не са регистрирани. Може да имаме случай, в който притежателят на известна, но не регистрирана марка подава опозиция срещу вашата марка. Ако бъде доказано, че има несправедливо облагодетелстване въз основа на известната марка или че увреждате правата на притежателя й, тогава ние ще трябва да откажем регистрация на вашата марка. Също така, нов момент е, че ако вие притежавате марка, може да забраните на други лица да поставят вашия или сходен на него знак върху опаковки, етикети и други материали. Може да забраните и предлагането на тези стоки за продажба. В случай, че искате да включите търговска марка в речници, енциклопедии или други справочни материали, е задължително да посочите, че марката е регистрирана. В действителност, ако не посочите такива индикации, това може да доведе до загуба на отличителност на вашата марка. Имайте предвид, че регистрацията на марка се подновява по искане на собственика. В случай на банков превод, заявката следва да бъде придружена от доказателство за плащане. Нов момент е, че ние вече ще информираме вас или вашия представител по индустриална собственост за изтичането на срока на действие на регистрация на марката най-малко 6 месеца преди това. Запомнете, че вече ще ви бъде по-лесно да регистрирате своите марки. Ако имате нужда от повече информация, моля, посетете нашия сайт, където можете да се запознаете с новите промени на Закона за марките и географските означения.